прекрасный Бог от живота ми. Ти си достойный Бог от живота ми. И велик Бог си. И Бог да те хвала. Господи, обичаме.
обичането, дъща ми за повече от всичко. От Тебе, Господи, да бъдеш център, да подкрепиш всички мои брати и сестри, пастири, слушатели, които издигат тази сутрин Твоето име, които ще проповядат Твоето слово. Да говориш на всеки един, Господи Боже, за да може Твоите люди да чуят, Господи, Словото Ти и да излязат вън и да говорят за Тебе, Господи Боже, с живота си, с делата си, с действията си. Помогни ни, Господи, Ти си готов на всеки да дадеш модел, защото Ти казваш, искайте, ще ви се даде, търсете, ще намерите и хлопайте, ще ви се отвори. Издигаме Ти тази сега. И всички нека да кажем, благодарим Ти, Татко. Халелуя, поздравете се, дявол от ясно кажи, тази сутрин сме тук да издигаме Царя и да чуем Словото Му, да го прилагаме в живота си и да излезем вън и да благовестваме за Него. Боже мой, аз искам да пия от Тебе.
Когато дойде Исус Христос в славата си и всички святи ангели с Него, тогава ще седне на славния си престол и ще се съберат пред Него всички народи и ще ги оплъчи един от друг, както овчарът оплъчи овцете от козите. Това означава, това съм прочел 25 глава, но вярвам, че това ще бъде за нас като и началото на нашата проповед. Когато дойде Исус в славата си и всички святи ангели с Него, тогава ще седне на слава, на славния си престол. От 24 глава, 31 стих казва: ще изпрати своите ангели с гръмогласна тръба и те ще съберат избраните му от четирите краища, от единия край на небето до другия край на небето. Днеска ние сме от този край, където Господ ще изпрати своите ангели. И ние сме от един от тези четирите краища, които днеска проповядваме, днеска служим на Господа. Това ще бъде знак за нашия живот. Наша тема ще бъде: числата много са важни в живота ни. 365 дни имаме в годината. И ние ги измерваме чрез секунди, чрез минути, часове, дни, седмици, месеци и тогава е годината. Колко голямо търпение ни трябва да имаме, да измерваме цялото ни време в секунди. Някога много хора не могат да търпят, когато дойдат, трябва да дойдат секундите. Или спортистите знаят, спортистите, колко е ценна за тях, не само секундата, ами даже и стотната от секундата. Много е важно това време за нас, тази история, която ни проповядва. За мен също така е много важно, даже стотната от секундата, времето да прикарам с Господа. Много е важно това слово, което ни разбираме в 31 стих, Матея 24 глава. Тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син, на Исус Христос. И те ще изпрати своите ангели с гръмогласна тръба и те ще се съберат избраните от четирите ветрища от единия край на небето до другия край. Колко е благословено времето днес, казва сутрин да бъдем с Господа. Аз тази сутрин искам да споделя с вас едно слово, което Господ ми разкри за числото 4 в Библията. На много хора брати и сестри не разкриват времето, докато ние четем. С много брати и сестри съм разрешал и казал: брат Сашо, тук ми прави силно впечатление на мен, защо така е писано. Днеска тази сутрин, когато спираме нашето внимание, това ще бъде за нас едно голямо благословение и отваряне словото Божие от Лука 4 глава, където казва още първи стих. Исус, пълен със Святия Дух, когато се върна от брега на Йордан, когато беше кръстен, вие знаете, че Отец изпрати Святия Дух в телесен образ, гълъба да и се качи на неговите рамене. И той каза: това е моят възлюбен син. В него е моето благоволение. Днеска ние благодарим на Бога за този въздухен син, за когото ние проповядваме, за когото ние се молим, за когото ние се надяваме. Исус, пълен със Святия Дух, когато се върна от брега на Йордан, беше воден от Духа посреда 40 дни. Беше воден от Духа 40 дни, където беше изкушаван от дявола. Исус беше изкушаван. Днеска той ни учи. Днеска той има слово за хората, които са изкушавани. Колко дни? 40 дни. Не знам колко дни ти и аз сме изкушавани, но идва Святия Дух и окружава живота ни. Където беше изкушаван дявола и няма нищо през тези дни. И когато изминаха, той огланя. И дяволът ми не да показва. Ако си Божия син, заповяда на този камък да стане хляб. И веднага Исус отговаря много бързо, много духовно. Писано е: не само с хляб ще живее, но с всяко слово, което се заповяда Божието Слово. Днес ние идваме да разбираме, че Бог изпраща Словото си, за да можем да живеем. Само Словото може да ни накара да живеем в този свят, в това трудно, усилено време. Колкото е усилено времето, толкова ни трябва да бъдем силни със Словото.
толкова много трябва да разбираме това слово в нашия живот. Това откровение може би е пазено за много хора дълго време. Това откровение е много важно, когато той казва, той огледня и му казва, ако си Божий син, направи този камък да стане на хляб. Веднага ние трябва да знаем как да отговаряме. Някога на много хора идват симптоми, болести, притеснения, разочарования и ние трябва веднага да прикъсваме тези симптоми, както Исус Христос беше готов, защото беше воден от Святия Дух. Ние водени от Святия Дух знаем как да се справим с живота си. Веднага трябва да знаем как да прикъсваме този симптом на изкушение. Писано е Сатано. Не само с хляб се живее, защото днеска борбата е за хляб, войната е за хляб, разпитите е за хляб, разделението на междуприятели, семейства, брати и сестри заради хляб, заради пари, заради всичко това, което дявола предлага на този свят. Днеска колко хора са разделени от нас заради хляба, заради финансите, заради... много са разделени от семейства, от църква, от приятелства. Но не са тази сутрин Господ не говори, че ние можем да разчитваме и на Божия хляб, на Словото на Бога. Словото на Бога е много важно за нас, защото това откровение пазено в сърцето ми. Много е важно нещо да бъде изявено на правилно време, с правилни хора. Но не са много хора, идва откровение, идва Слово, но не на правилно време и не с правилни хора. Много пъти Бог ми дава Слово, ми дава откровение и аз го пазя за правилно време, с правилни хора. Защото ще го разпилеме така, ако ние нямаме откровение с кого да го споделяме. Днес аз би желал да го споделяме на правилно време, с правилни хора това слово, които ще чуят Божество, както и хвалението казва. Господи, слушайки Твоето слово, искаме да го запазим в нашето сърце. Защото това ще бъде здраве за цялото ни тяло. Ние ставаме здрави, изцелени чрез това слово. А Словото Божие няма нищо случайно. Нашия Бог е винаги в точността, винаги е точен. Той има послание към нас, скрити дори и в числата, които говорим в Словото Божие, от Негото Слово, защото Той е нашия Бог, Той е Господар на времената, на числата и на часовете. Преди малко казах даже на секундите, на стотните в секундата, на минутите, Той е нашия Господар. Никога да не спускаме секунда за Господа. Много хора да спускат месеци, години, но ние секундата трябва да не изпускаме, защото Господ ни дава точно време, точно да размишляваме. Точно. И това ще бъде зарастено голямо благословение. Исус Христос какво каза? Че никой освен Отец не знае деня и часа на второто му идване, на второто пришествие. Но ние можем да разпознаем бересите за приблизяването на свършите на века. Ние можем да ги разпознаем от нещата, които се случват на този свят. Може би ние всички, които сме вдъхновени, всички, които четем Неговото Слово и познаваме Неговото Слово, разбираме, че живеем в края на времената. И затова ни трябва да се справяме с този живот. Нека да вземем пример от Новия Завет, от Матей 24 глава 36. Божието Слово казва, днес се казва сутрин. За онзи ден и час никой не знае. Нито небесните ангели, нито Синът, само Отец. И както стана в новите дни, така ще бъде идването на Исус Христос, второто му идване. Защото както и в онези дни, в новите дни, преди потопа ядеха, пиеха, жениха се, омъжваха се, до деня, както когато Ной влезе в кораб. Нашия спасителен кораб е църквата ни. В този спасителен кораб ние слушаме Словото на Бога. В този спасителен кораб, наречен църквата, ние слушаме Божието Слово и се вразумяваме. Защото в Притчите казва, този, който се вразумява, той е опитен, за да може да говори на другите хора. Взима опитност от Словото на Бога. И Божието Слово днес казва, че те ядеха, пиеха, живееха разкошно. Защо отговорът е в 39 стих, Матей 24 глава? Не усетиха, докато дойде потопът и завлече всички, така ще бъде второто идване на Исус. Не усетиха. Днес аз благодаря на Бога, че Бог ни помага чрез Святия си Дух да усещаме. Да усещаме нещата, които се случват в живота ни.
Е, много важно това да усещаш. Днеска за това си ти на църква. Защото усети, че ти трябва да разположиш сърцето си за Бога. Да кажеш, Господи, днеска тази сутрин идвам на църква, защото усетих, че трябва да бъде с тебе. Всяка една секунда трябва да бъде за тебе полезна. Защото онези хора не усетиха. Я дай да си признаем колко хора днешно време не усещат своя живот, не усещат това, което става в техния живот. Не усещат, защото Божието Слово казва, че те не разбират пророчествата за Исус Христос. Било вярващи, не вярващи. Ние вярващи трябва да познаем и да го кажем на другите. Днеска ние пеем и казваме, искаме да познаем тебе, за да кажат на другите вън. Защото вън хората не разпознават пророчества, не знаят как да слушат на Господа. Това слово ме вдъхнови много, не усетиха. Днес аз благодаря на Бога, че ни дава да усещаме, да се покаем, да разискаме Словото на Бога. Тогава двама ще бъдат на нивата, един ще бъде взет, а другия ще бъде оставен. Контекстът за кой говори, един не усеща, не усеща. Даже за съжаление има и в семействата такива хора, които не усещат, че Господ идва, не усещат, че трябва да се покаят, не усещат, че трябва да направят нещо, за да може да служат на Господа. Не усещат, двама ще бъдат. Двама, тук говоря за двама, които ще бъдат на нивата. Единия ще се вземе и другия ще се остави. Тези, които усетиха новото време, Ной, жена му, Сим, Хам, Ефекти и трите жени, те усетиха, че имаше пророчество техния баща. Пастира има пророчество и ние днеска трябва да разбираме и да влизаме в спасителния кораб. Да влизаме тук, за да може да се спасяваме. За да може Господ, когато говори, това е чакалнята му. И от тук Господ ни подрежда живота. В Словото Божие продължава в Матей 24 глава 41 стих. Две жени ще мерят на мелницата. Едната ще бъде взета, другата ще бъде оставена. Две жени ще се молят. Две жени заедно ще ходят на църква, заедно ще бъдат. Заедно ще работят на работа. Едната не усеща. А вие знаете, когато сте на работа, говорите на някой за Господа, говорите за Словото и разбира. И тогава те не усещат. Ако ти се усетила, продължава да живее с Бога. Амин. Продължавам да говориш и никога да не те е срам и да те е страх да говориш на хората, които трябва да прогръзат, да променят живота си за Господа. Продължава Божието Слово и казва. Затова, Матей 24 стих, бдете. Затова бдете, защото не знаете в кой ден. А, ден? Ами, коя секунда? Коя сотна? Коя минута? Кога? Това е само митно око. Митно око, какво означава митно око? Даже по-малко от секундата. Докато затвориш очите, да си отвориш, даже секундата не е минала. И Господ казва днеска, затова бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде вашия Господ. Едно знае, да слушаме Божието Слово, да се подготвяме, да четем, да слушаме откровенията от правилни хора. Днеска Божието Слово не казваше, че ние трябва да говорим, да бъде изявено всяко слово на правилно място. Какво само на всяко място, изявено на правилно време? Ами с правилни хора. Да размишляваме с хора, които разбират Божието Слово. Нека да отидем в Стария Завет, в книгата Даниил. Многократно съм проповядвал това слово. Когато взимаме за пример Стария Завет за Сидрах, Месах и Абеднаго, ние там разбираме едно време, където царят, ще разкажа предусловието, когато царят заповяда на всичките хора, когато чуят звука на музиката, да се покланят. Обаче имаше трима млади евреи, герои на вярата, Сидрах, Месах и Абеднаго, те разпознаваха времената. Знаете, че това, което ще направи Новоходоносор, не беше приятно, не беше прилично. И Божието Слово казва в Даниил 3 глава 19 стих надолу. Тогава Новоходоносор си спълни с ярост,
И изгледът на лицето му се измени против Сидрах, Месах и Авдинаго. Представете ли си, когато вие живеете на работа, даже в семейството, много хора са яростни срещу нас. Днес сме виждали много хора яростни срещу нас, защото ни харесва това, което ние правим. Защото ние разпознаваме времената, разпознаваме какво е със Бог да правим в живота ни. И като проговори заповяда да на горещат пища, 7 пъти повече, отколкото обикновено се наблощаваше. Тук виждаме числото 7. Той ни каза 5 пъти, 3 пъти, 10 пъти, 7 пъти. И на някои силни мъже от войската, на Ходоносно заповяда да вържат Сидрах, Месах и Авдинаго и да ги хвърлят в дящата огнена пещ. А понеже царската заповед беше настойчива и пища се нагорещи много твърде много, огненият пламък убил тези мъже в войската. Подовдигнаха Сидрах, Месах и Авдинаго. Ако някой не познава какво е Бог, така хората, които е нагорещено изпитали потъмността на човека, който се опитва да го докосне този човек, който е изпитан и по който трябва да издържа, той ще изгаря. Много хора не се изгарят. Защото не знаят, че това е Божията воля и Бог е направил това нещо и никой да не го докосне. В това време трябва да се молим. Трябва да издигаме името на Господа Исус Христос. И Божието Слово продължава и казва: тогава тези мъже бяха вързани с долните дрехи, хитоните си, майките си и другите дрехи бяха хвърлени с пламтящ огън на пещ. А понеже царската заповед беше настойчива и пеща се нагореше твърде много, огненият пламък убил тези мъже, които вдигнаха Сидрах, Месах и Авдинаго. А тези три мъже, Сидрах, Месах и Авдинаго, паднаха вързани сред пламтящ огън на пещ. Тогава царът Ходоносор ужасен стана бързо по дума на съветниците си. Не хвърляхме след огъня трима мъже вързани, те отговориха на царя: вярно е, цар. Той каза: ето виждам четирима развързани мъже, които ходят след огъня, без да са засегнати от пламъците и поискана си четвъртия прилича на Исус Христос. Колко е важно това слово днеска тази сутрин да спрем нашето внимание за това. Как стана? Не, тези контекст от това, как излезе, когато той даде царската заповед, който слуша звука на музиката да се клани. В 16 стих, на 3 глава казва: Сидрах, Месах и Авдинаго отговориха на царя, защото бяха наклеветени. Но Ходоносор е на нас и ние трябва да ти отговаряме за това. Ако е така нашия Бог, когато ние служим, може да отърве от пламтящ огън на пещ и от твоите ръце царя ще ни избави. Но ако не, много трудно това нещо всеки ден да го кажем в трудности, когато е човек в проблеми, да се справя да каже на Господа: Боже, оставам се твоите башенце, колко е трудно! Както Сидрах, Месах и Авдинаго днес казаха: трудно е! Ние знаем, че ще нагорещиш пеща. Ние знаем, че ще ни хвърлиш, защото ние отказваме да служим на твоя идол. Знаем, че Бог ще ни отговори. Но тук, когато говоря Даниил 3 глава в 18 стих, много силно впечатление ми прави поведението на Сидрах, Месах и Авдинаго към Бога. Но ако не, пак да знаеш, царю, Новоходоносор, че на боговете ти няма да слушим и на златните образ, който ти си поставил, няма да се плане. И тогава виждаме в 19 стих яростта на Новоходоносор срещу тях, как той направи пеща 7 пъти повече, как заради това уби своите мъже. Днес много хора разграбват семействата си, приятелите си и не знаят, че тези хора влизат в битка, във война. Някога ние не разбираме, че може докато ние имаме капля, докато имаме неприятност някой, можем да разграбим някой от семействата. Ние трябва да знаем, че трябва да слушим на Бога и да кажем: ако не, пак да знаеш, цар Новоходоносор, ние няма да служим на твоя Бог. Дори да не ни избави, това е много силна проповед, силна изповед. В проблем човек, в болест, в изпитание, трудно е на човек да се изправи и да каже тези думи на Бога. Много е трудно, даже аз когато отивам да се помоля на някой, трудно е да изповядам, дори аз му помагам. Но той не може да го разбере, защото му е трудно. Трябва да знаете, че
ние трябва да изповядваме името на Господа. И трябва да кажем същите думи. Ние ще служим на Бога. Докторът казва, че се боли. Докторът казва, имаш някакви симптоми, които му правят съмнение, нещо предизвикано от това, от апарата, да видим, че има нещо. Ти казваш, аз ще служа на Бога. Аз оставам си от Божите ръце, аз съм изцелена. Ние не трябва да се плашим, ни когато има проблем, да издигаме името на Господ Исус Христос. Това ще ни помогне в нашия живот. Исус беше четвъртия, когато всички бяха там. Винаги в твоите трудности, ако ти се обърнеш твоя проблем към Бога, той веднага ще дойде, ще ти отговори. Четвъртия, винаги ще бъде до теб. Направи силно впечатление, че те бяха вързани, бяха хвърли в огнената пещ. Всички ти видяха и царят видя тогава развързването на тези мъже. Царят ще види в този свят, всички ще видят, че ти си развързан, че ти си изцелен, че ти си освободен, че ти си спасен, че ти си променен. Променени сте Господа. Всички те ще видят, защото Исус Христос ще бъде с тебе. Той е с тебе. Нека всички да казва амин. Когато ние говорим за това, в това число 4 има избавление, защото самото число 4 е Исус Христос в живота ни. Ние винаги казваме, Боже, благодаря ти за това, че ти си с нас, окружаваш ни, пазиш ни, благославяш ни. Нека да отворим Словото Божие от Новия Завет, когато размишляваме за това откровение, което си даде за нас тази сутрин. Че ние трябва да знаем, когато сме проблеми, да знаем как да се справим. Защото всичко в този свят трябва да знаем какво трябва да вземем, как да се справим. Всички ти трябва да знаем какво трябва да направим в този даден момент. Отиваш на центъра и знаеш, че билетът е струва 80 стотинки, докато си качваш нагоре. Отиваме да решим горе, да имаш един и 60. Айде, закуска няма да идеш, кафе няма да пиеш. Но трябва да имаш тези стотинки в тебе. Днес да ни идваме, поне, айде да нямаме 10, да имаме 4 в живота ни. 4, това е силата на Бога в живота. И днес да спираме нашето внимание в книгата Марка, Евангелието на Марко, втора глава. Искам да размишляваме с това слово. Преди малко размишляваме за Сидрах, Мисах и Абеднаго, които бяха предизвикани да влязат в тази пещ, заради това, че те не служиха на този продукт. И Новодросло разбра. Днес ние трябва да разбираме, ако Новодросло разпусна, той беше недуховен, той беше плътски. Ние сме духовни, ние слушаме Бога и ние трябва да разпознаем какво е с Бог да прави в живота ни. Защо са тези неща в живота ни? Защо са проблемите? Защо са трудностите? Ние трябва да разбираме, че в тези трудности да извикаме към Бога и нас и страни с обади, с семейство, с брат. Нещо ни болят, добрици, не знам. Плаче, моли си за мен. Днес ме видях и казах, когато се поборихме, аз получих сила и целение. Знаете ли защо? Защото в този проблем ти извика към Бога. Ти намери Господ, Кирил. Ти казва в твой проблем. Когато имаме, някой път казваме, ти защо не се обади? Трябваше ни изтягаме. Абе в този проблем, къде да имаме къла за тебе, да ти казваме. Много хора го казвам. Аз мога да го кажа. Аз съм пастир. Имаме трудност, не чуваме някъде. И някой казва, защо не ми се обади? Аз ще ви кажа на вас, вие защо не ми се обаждат, когато ме. Защо не звъните на Господ? Защо не се обаждате на Бога? В ден на напас, на трудности, извикайте към Него, Той ще ви изцелява. А ние трябва да го прославяме! Ние трябва да го прославяме, да се движим чрез Неговия живот. Това е много важно нещо за нашия живот. В Марка 2 глава, Той ми сте казал, след известно време. Бог се пак апелира и казва, минало си някое време. След известно време, ти, през това време, какво направи до сега? До сега, чрез това време, ти какво направи? Преди време, днес като ти дойде на църква, решаваш се да слушаш това слово. Преди време, какво си направи? Това ще бъде много важно нещо за нас. Имаш трудности вкъщи, имаш някакви проблеми вкъщи. Имаш нещо, което трябва
да изчистваш, да направиш нещо. Минало си време и днес ти доле, и какво трябва да направиш днеска? След известно време Исус влезе в Кепарнаум града и се разчу за него, че той беше в къщата. Къщата в дома, може би е преведено по-правилно в дома. И мнозина се събраха така, че по вратата не можаха да се побират и Исус им говореше Словото. Той на първо място говореше Словото. Дойдоха и донесаха при него един паралитик, болен човек. Носиха го четирима. Днеска Божието Слово апелира за четирима човека пак. Кои са тези четирима? Може би тези трима, които бяха с носачката, които носиха тази носилка. Единият от тях беше Исус Христос. Винаги. Четвъртия е Исус Христос в твоя живот. Ние винаги казваме вяра, надежда, любов. И четвъртия беше очакване, търпение. А винаги очакването, търпението е Исус Христос. Никога не можеш да очакваш, никога няма да имаш търпение, докато Исус не ти помага, докато Исус не е в твоя живот. Ние сме били нетърпеливи, не очакващи и сме разбрали какво става тогава, когато не очакваме, не сме търпеливи. Но когато очакваме и сме търпеливи, тогава неговото име се казва Исус Христос. Очакваме. И Божието Слово казва, дойдоха и да леса при него един паралитик, носеха от четирима. И като не можаха да се приближат до Исус, поради народа разкриха покрива на къща, където беше, пробиха го и пуснаха по стената, на която лежеше паралитик. Акцентът, който искам днес тази сутрин да спра вашето внимание и да размишляваме не за това, където те дойдоха, за това, че се качиха горе, че разкриха покрива, че го поставяха при хамзетия. Акцентът днес ще бъде за това, кои разпознаха Исус Христос. Божието Слово казва, Исус като видя вярата им на тези четирима, Божието Слово казва, че твоята вяра ще види Господ. Той ще види онова, което ти правиш. Може би хората няма да забелязват. Ма никой не ме вижда. Аз дойдох на църква, някой иска да се показва, че кой е на църква. Аз искам да те видя на църква, но първо покажи се на Исус Христос. Да те види, той ще види твоята вяра тогава. Аз да я видя, може би ще се помоля за тебе, може би ще ти помогна с нещо, но Исус трябва да види твоята вяра. Вижте, Божието Слово казва, Исус като видя вярата им, каза на болния, синко, прощавате си греховете. На първо място, което ние трябва да правим в живота ни е прошка. Прошка трябва да имаме едни на други. Трябва да, защото Божието Слово казва, ако вие си прощавате, той Бог ще ви прощава. Може би този болния беше простил на всичките. Има хора, които не си прощават. Има хора, които отиват болницата без да се прощават. Живеят без да се прощават. Лягат без да се прощават. Това е много ужасно. Исус му казва, прощават се греховете, защото имаше зли хора около него. Днеска ние живеем в един зъл свят, където хората не знаят за прошка. Не знаят за нищо в живота ни. И той казва, прощават си греховете ми. Защо казва прощават си? Защото Слово Божие казва, ако ти прощаваш, той Бог ще ти прощава. Обратно пропорционално, ако ти не прощаваш, и Бог няма да ти прощава. Никой не казва, той не иска прошка. Той прощаваше хората. Той не иска прошка от Бога. Той даваше прошка на хората. И в този момент, в него е проблем, Исус прояви съучувствие в неговия живот. И му каза, синко, прощавате се греховете. Там имаше някои, бих желал книжници, които седяха, разрешаваха сърцата си, а лоши хора. Винаги ще бъде заобиколено от лоши хора. Трябва да знаеш. Винаги, където да си. Трябва да знаеш, че около нас ще има и добри, така и лоши хора. И ние трябва да знаем как да се справим в живота си. И Божието Слово казва, там имаше някои от книжници, които седяха, разрешаваха сърцата си. Този защо говори така? Ами, те познават Словото Божие, че Господ казва, който прощава и Бог ще прощава. Те противоречат на това Слово. Всеки един, който противоречи на това Слово, всъщност ще бъде зъл човек. За Господа е зъл, за мен. Може би аз няма да бъде да разбира, защото аз ще знам, че ти си добър, аз знам, че ти ходиш за църква, аз знам, че имаш добро семейство, но Бог знае, че ти си зъл. Бог знае! Защо си зъл? Защото в този момент Бог казва, когато размишлявам от духа си, че така, когато веднага, като разправя веднага с духа си Исус, че така размишлявам в сърцата си, им казва, защо
Размишлявате това в сърцето. Защо имате зло в вашето сърце? Един човек, който не прощава и който не разбира от прошка, той винаги така ще бъде пред очите на Бога. Може пред началника, пред мен, пред мъжът, пред жената, пред децата да си най-добрият човек. Това не спорим, защото не искаме да сме добри, не искаме да си споделяме живота си заедно. Може би те познавам някой, поздравявате, ти си най-добрата, ти си най-добрия. Обаче Господ днес казва, защо размишлявате това зло в сърцата си? Защо вие не разбирате, че в Словото Божие казва, този, аз съм казал, казва Исус, този, който прощава, на някого ще му се прощава. Този, който не прощава, на него няма да се прощава. Такъв даден момент Божието Слово казва, че на този човек му се прощи, защото той иска прошка от всички други, преди да отиде при Господ Исус. Днеска Божието Слово ми говори за това разпознаване на времето с правилни хора, на правилно време. Ние трябва да живеем един добър, благословен живот. Защо така размишляват сърцето? Кое е по-лесно да кажа? На този болния, този, който има болест, този, който има проблем, този, който в своя проблем извика към мен и каза, искам прошка от Тебе, Господи. Искам да прощавам на всеки един. Аз съм виждал пред мен едва хора и казват, аз искам да ми се молиш за мен, защото ето виж, трудно е времето, бързо, бързо, бързо. Аз искам да се помоля. И хората в събират се много хора и искат прошка. Прощават се всичките и този човек знаеш какво става с него. И цяло съм уникално, защото това е Словото на Бога. Това е Словото на Бога да се прощаваме. И Божието Слово казва, кое е по-лесно да кажа на паралитика? Прощават си греховете или да му кажа стани дини постелката си ходи. Кое е лесното на Бога? Бог е лесно всичко. Той може да прави всичко. На нас е трудно. На нас е трудно да прощаваме. На нас е трудно да кажем на хората обичаме. На нас е трудно да кажем на хората, искам с тебе да живея, искам това да направя с тебе. Много е трудно за хората днешното време. Много е трудно. Въпреки че има трудности, да, блъскване, противоречия, конфронтации, конфликти в живота с кого няма. Нека тази сутрин да спрем нашето внимание и да размишляваме от първия до последния. До сега си нямал конфликт, до сега не си застанал против някой друг, до сега не си дал се на всички ти прошка. И днес Божието Слово казва, ще идва момент, когато Бог ще ти трябва на твоя живот. Ако сега не ти трябва Господ, само ти говориш, и само ти искаш, и само ти командваш, и ти разпореждаш, ще идва момент, когато Бог ще ти трябва, както да този човек му помогна. Идва момент, когато Бог идва в живота и трябва да помогне и ще разглежда твоите документи. Ще разглежда ти простил ли си. Ама на мен не ми простиха, на мен това ми направиха, знаеш колко зло ми направиха, ама аз не съм това, ама те не ми познават, ама аз това, аз не знам. Едно знам, че Бог ще има среща с тебе. И Бог ще ти попита какво ще направи с твоя живот. С този човек, който дойде, беше парализиран, че ти лима гросиха и разкриха покрива и го сложиха пред носете на Исус. Той видя тяхната вяра. И в същия момент той разгледа и злото в другите хора. Той в един момент може да гледа и двете неща. И вярата на човека, и доброто на човека, и съмнените на друге, и злото в човека може да бъде. Понякога се сблъскват тези две неща в нашия живот. И вяра, и съмнение имаме, и добро, и лошо имаме в живота ни. И казвам, Боже, помогни ни. Ни се моли, ни коли ни човек, ни пости. И ни казваме всичките, Господи, имаме в нас двояка цел. Ние вярваме, ама имаме и съмнение. Имаме добро в сърцето ни, но някога живее и злото изпреварва Господ. Ние сме за това сме тук. Ние сме за това сме тук да се покаем, да се осъздаваме, да живеем един добър живот, благословен живот, защото някога ще ти се каже Господ. Прощавам се, говорете. И някои хора ще бъдат, че кажа, как може да го прощаваш, човек, той това направи. И ние хората сме склони винаги да не искаме хората да бъдат простени, не искаме хората да бъдат изцелени, не искаме хората да бъдат сдобрени, не искаме хората да се хванат за ръцете и заедно да върват по Божия път, но Господ го иска. Не за това си тук. Кой ти изцели? Не малко ние го гостиха. Исус. Кой те слуги? Исус. Кой те събра тази сутрин тук? Исус. Кой написа Словото? Исус. Кой ти иде на кръста? Исус. Кой умря заради твоите грехове? Исус! Кой възкръсна заради тебе? Исус! Кой ще дойде отново да те вземе горе на небето? Исус! Но кой казва? Исус! Идете! И
иска да остави го само отец. Ама отец го говори на сина си. Той да те взели и той да те закара, той да те благославя, той да ти дава сина. Това е много важно нещо за, за нашия живот да го да разберем. Брати, в това число има и проблеми. Господ иска да ние да разбираме Негото Слово завършено. Аз бих желал да завърша това Слово, след като съм спокоен, че поне всичките разбравяме какво трябва да правим, как да живеем според това Слово. Искаме спокойни да сме, искаме свободни да сме, искаме да сме заедно, искаме хората да ни обичат, да ни прощават. Обаче Божието Слово казва, първо ти го прави. И на нас го дава като заповед в живота ни, като едно много голямо за правило в живота ни, каквото искаш да правят хората. Защото в много случаи хората някой не разбират. Обаче ако на теб ти го разбрал, ти го прави, защото един ден ще дойде Господ по тебе и ще каже, твоите грехове са простени. Ти си изцелен. Да се благослови. Следи и дигни постелката си, започва да ходи. Но в този момент този човек ходеше с тази постелка. Коя беше нашата постелка? Ами, нашите съмнения, нашите злини, нашия живот, всичко това, което живеем. И Бог в този момент казва, вдигни тези неща, примахни ги тези неща и вземи моя живот и живей с Бога. Това е, това е много важно нещо в нашия живот. Но аз ще завърша с това слово, Матея 18 глава 18 стих казва. Истина ви казвам, каквото вършите на земята ще бъде вързано на небесата, каквото развършите на земята ще бъде развързано на небесата. Виждате ли в заключение, в завършване на нашите мисли, Божието Слово казва, че ние каквото правим на този свят, преди малко аз ми дойдох тук с братята бяхме, а преди църква да се молим и Господи, тук да бъде тази сутрин болница. Нали? За какво да бъде болница? Ние много пъти се страхуваме от болници. Ама тази духовната болница ще успокоява, ще изцелява. Ще ти даде удоволствие, удовлетворение в твоя живот. Знаеш ли какво друго каза? Господи, тук да бъде кошара, да можеш да събереш твоето овце. Ами той да събира и ние сме овцете на Бога. Овчара ми е Исус Христос. Нещо друго каза. Божието царство, Господи, да бъде тук. На тази църква. Божието царство е като болница, като кошара. Тук Бог ни приготвя. Божието царство е тук, или християнско царство, или братско и сестринско царство. Още сега трябва да бъде. За да може от тук, от Божието царство, да ни заведе на небесното царство. От болницата в къщи, от кошарата на поляната, от Божието царство на небесното царство. Виждате ли колко са важни тези неща в живота ни? Какво откровение Бог ми дава? Как ми го дава това откровение Бог? Защото аз съм моля. Аз искам да служа на Бога. Служайки или искам да служа на Бога, аз съм с вас. Пореден, да се прощавам. Да искам прошка с вас. Аз трябва да живея един добър живот, защото тук е Божието царство. Болницата е Божието царство. Отпред пише болница, а пък зад, когато влизаш, още като влизаш, Божието царство тук, прощава ли си? Справя ли си живота си с хората? Ами да. Ние сме всички си ли се справи. Всички не са имали прошка. Каквото развързваш, това означава, каквото прекъсваш симптоми днеска, хората трябва да прекъсват и тези симптоми. Тези, които видват в живота ви, страхове в живота ви. Прекъсвайте ги. Защото когато се прекъсна тук, ами грях било, ами някаква мисъл било, каквото да е прекъсниво. За да може горе на небесата, Божието царство прекъсва небесното царство. Горе се пише, на земята Божието царство, църквата, то си покаяне сме. Днеска прекъсна тази болест, прекъсна този грях, прекъсна това. О! Веднага на небесата прекъсна това вече. Изцелени сте ви. Опростени сте ви. Благословени сте ви. Знаете ли това? Само когато ви прекъсвате нещо на тази земя. Което за това не остава Бог на този свят. Е, виж колко го сте сегнали. Ми това е Божието царство. Църквата е Божието царство. А небесното царство вече там ще бъдат всичките, които са се простили, всички, които са прекъснали нещо.
прикъсне някаква връзка, за да може да бъда горе, горе на небеса. Е, да, аз съм горе на небеса. Много малко чух да казвам ти горе на небеса. Или казвам, да може малко да живеем тук сега. Една питам, сестра, това е разходничка, ти спасена ли си? Бог знае ли? Брат, Бог знае. Аз знам, че Бог знае. Обаче ти трябва да знаеш, че ти трябва да прекъсваш проблеми, трябва да прекъсваш нещата в този свят, за да може да дойдат благословените в твоя живот. Знаете ли, семейството е символ също на това. Че ако двама от вас се съгласят на земята за какво да е било нещо, което да поискат, ще им бъде даден от моят Отец, който да ми сами. Защото където двама или трима са събрани в моето име, тогава аз съм посред тях. Двама или трима аз. Днес тази вечер, защо се моля за жените, за мъжете да имат деца? На много хора, на много жени сме се молили. Днес аз виждам сърдицата са тук. Да изпълнявам това слово, където са двама и трима. Вижте, мъжа, жената и детето. Те са благословени от Господа. Детето, много важно. Да бъде на този свят да изпълни словото на Господа. Те са които и молим се за тях да зачена и да ражда. Аз се моля за тях и Господ да ги благославя. За мъжете да има добро семи, да може Господ да даде, да бъдат двама и трима събрани в моето име. Това означава, че мъже и жената, и детето, а по който по-силно, и децата, и внучките, и цялата семейство. Господ е с нас, брати си. Това е голямо благословение за нашия живот. Нека да благодарим Господ. Аз мисля, че тук трябва да справя, защото знам, че ще се помолим за тези, които трябва да зачерпят, да раждат, да може да това слово да се изпълни в тях. Където са двама и трима събрани моето име, аз съм с тях. Нека Бог да ни благослови, нека Бог да ни даде сила върху живота ни. Нека да се помолим, нека да кажем, Господи, благодаря ти за това слово тази сутрин. Че ние имаме право да издигаме към тях с благодарност, благодарност, силата ти да бъде върху нашия живот. Исусе, че това ти е приближа нас, защото е възможно аз, моята жена и моите деца и моите внучки да са ти с нея. Ти си с нас, Господа. Руска да се роди някой. Да дойде да казвам, където съм аз, моя мъж и двете ми деца и ти си с мен, Господа. Благодаря ти за твоята милост, Господа. Тези, които искате да зачените, служете на ката там. И кажете, Господи, сега не пък се молите за ваши деца или за приятели, за които се молите да заченат. Служете ръката си, кажете, Господи, искаме това слово да бъде като откровение за някой, да може точно в този момент да зачене и да ражда. Благодарим ти, Господи, за твоята милост. Тези, които искате да зачените, тези, които искате да раждате, молете се, за да може Исус да бъде по-правилно, по-лесно да живее с нас. Халелуя. Алезия. Боже, благодарим ти за Твоето слово тази сутрин. Благодарим ти, Господи Боже, че ние чухме думите ти. Най-много ми направи впечатление, Господи, за Седра и Сахия Динако, където казаха, дори и да ни избави нашия Бог, не пак няма да се покланяме на Тебе, Царю. Господи, благодаря Ти, че Ти си за всеки един, който вика към Тебе от цялото си сърце. Господи, Ти помагаш на всеки един. И знаеш вътрешността на сърцето. Знаеш как живее за Тебе. Какво има вътре, защото ти си сърцовидец. Преглеждаш сърцата, Господи Боже.
тази сутрин мини от сърце на сърце и виж, че всеки ден си нуждае от теб. И ти моли сърце чисто да се твориш в нас и дух постоянен да облагяваш вътре в нас. Да имаме постоянното време с Тебе, Господи Боже. Винаги и всякога да общуваме с Тебе. В молитва ние да Ти говорим, а в Словото Ти да ни говориш, Боже. Да приемем думите Ти, които се завечеш и го. Благословена си, Царе на царете, който всичко в Твоята ръка на Освети. Затова Ти моля това Слово да бъде по-посято вътре в нас и да живеем, Господи, както Ти казваш. Издигаме Те, издигаме Те, Царе на царите. И взимаш. Нека всички заедно да се помолим, да стигнем името на Господа. Нека всички заедно да казвам благодаря Ти за това Слово, Господа, което Ти си дати. Това Слово има откровение. В това Слово има послание някой за нас. Нека Ти да бъдеш съставен, окружаваш, да плачеш, да благославаш, да прощаваш. Помогни да се прощаваме един на други на този свят Божий. И това Божие Царство иска да Твоето Слово да бъде от нас. Искам да разбираме Твоята цел, Твоето Слово. Халелуя! Hallelujah!
направим тази сега. Че ти си с нас, Господи. Че ти ни спрати слово, послание, откровение, пророчество. Че ти идваш, Господи. И ние искаме да се справим по-бързо с този живот, да се прощаваме ни на други, да се обичаме, да се уважаваме, да потърсим Твоето царство, Твоята правда. А пък ти всичко друго ще прибавиш на живота. Благодарим ти, Господи. Кажете всички, алелуя. Колко е прекрасно да живеем заедно с Христос. Това е Христос Давид каза, ако писам в своите изкрепи псалом. Той е затъчил хората вече. Ето колко е добро и кажете угодно от Господа да живеем заедно. Така е всичко. Слава ми Бога. Благодаря ми Бога. Брат Жоро, тук в Мъжрастница, това е със студен. Да благодаря на Господа. Нека всички заедно да издигнем ръце и да кажем, Господи, благодарим Ти, че ние сме тук на това място, на правилно място, с правилни хора, правилно слово, правилно откровение, да Ти служим и да Ти издигаме на това време, където живота е пълен с проблеми и на нас няма да не е трудно да погледнем към Тебе, Татко. Спомните ли си, когато в Стария Завет каза Господ Бог на Моисей, когато бяха ухапани от змиите, направи на Моисей каза една сока върлина на дърво, поставена менна змия. Менната змия е символ на изкупването, на изкупването на Господ, който ни изкупи. Менда е това е да те изкупи просвещенческата погледнете, казва това. Обаче, когато той каза погледнете, в Новия Завет каза едно нещо много важно. Който повярва в Исус Христос. Вижте, едно е да погледнеш и в Йоанна 3 глава каза на Никодим, който повярва в Исус, да не умира, но да има вечен живот. Виждате ли, в Стария Завет казаха да погледнат, а в Новия Завет каза да повярвате на Господа. И тогава ухапаните от змии днеска, колко хапа е, колко змии има днес, които хапят хората. Но хората тогава взимаха змиите, взимаха раници, краката си, стискаха ги, ходиха на доктори, обаче тя беше вътре, кръвта на змията, вътре в човека. Днеска, каквото да прави човек, колкото болници да отива, колкото лекарства да купи, докато не повярва на Господа, докато не изповярва греха си, докато не изповярва проблема си, това е нещо, не може да излезе ухапането. Ухапани днес, колко хора са ухапани? Какво означава да бъдеш ухапан от змия? Ашика? Кажи го. Ухапан от змия, боли, притеснение, изкушение. Има такива хора, които са ухапани. Днес Божието слово казва, както Моисей издигна тогава и който погледнеше, се изцеляваше, а днес издигаме Исус на високо на кръста, вярваме на Него. Много хора гледат сега. Абе аз сега вярвам, аз гледам. Гледам, ама. Не мога да гледаш другото повярваш на Бога. Днеска ние, които гледаме, ние да повярваме на Господа Исус. Халилуя. Кажете халилуя. Халилуя. Да се хвалим за ръцете и така
сме благословени и за това казваме, Господи, благодаря ти за тази сутрин, за твоята милост, за твоята благодат и твоето помазание. Да не бъдеш с нас, да продължаваш. Алелуя! Нека твоето слава да бъде в нашия живот. Когато си прибираме, да бъдеш с нас, да не продължаваш. И това слово да бъде запечатано в нашия живот. Ето вече, само ли се, Исус те кани. Всеки път, когато пеем тази песен, Бог на мене винаги ми говори и казва: Боже, ми ние
сме събудени, как да кажа на тази църква, ние сме в църквата, ти пееш, събуди се. И той казва, има още хора. Има, докато дойда, аз ще ги събудя. Той Бог, любяваш, благословен е Господи. Чакай малко. Извинявате, благодаря на Бога, сестра Катя Лодова. Слушайте. Вяра имам, че Господ няма да му остави. 20 години му служим. Няма от нас мои да бъдат вързани с пророци на цигари, алкохол и дрога. В името на Исус нека да падне всичко. В името на Исус нека да паднат духовите на този свят. И този свят да видим. Че ти си помежду нас, Боже. Този свят да видим. Че Исус живее в сърцата ни. Че Исус живее в домовете ни. Този свят да се послане на Тебе, Господи. Татко, Ти знаеш всичко за нас, Боже. Какво бихме искали? Искаме мир, Боже. Искаме любов да имаме в домовете. Искаме любов да имаме в семействата. Любов да имаме в нашия квартал, Татко. Да се обичаме и да живеем. И да хвалят името Ти. С децата и с семейството си. Това искаме, Татко. Това желаем, Татко. И да живеем, Дума Господен. През всички дни на живота ни. Това искаме, Татко. Това желаем. Това поснеем. Нека да бъде Твоята воля. Амин. Нека до сега, когато говориха брата Камин, издигаме тези финанси, които сме ги събрали, нека да бъдат ползотворени, нека да бъдат полезни за църквата. Нека да се помолим всичко, да казваме Господи. Благодаря Ти за тези финанси. Ако ми говорихме, че това е много важно за нас, тези финанси, както за семейството, така и за църквата, са полезни. Благодаря Ти, всеки, който е сложил тази стотинка, Боже, тези финанси вътре, нека да бъдат благословени за Тебе. Благодаря Ти за милостта Ти, за любовта Ти, за грижата Ти в нашия дух. Употреби ни, Татко, за Твоята слава. Ние посвещаваме нашите финанси на Тебе. Ние искаме, Боже, да сеем за Тебе, да сеем щедро и щедро да жънем. Да сеем щедро времето си, талантите си, дарбите си, финансите си, семействата си и тогава да жъним щедро, Боже, както финансите, така семейството си, така и приятелите си, така от църква. Разпустини своя мир, с Твоята сила и с Твоята благодат, свои условия. Не само с хляб си живее, не само с пари на този свят, но всичко това, което е от Господа в Негото Слово. И с това можем да живеем. В името Исус Христос. Кажете всичките, амин. Амин.